Френска серия Анатол Франс, дъщерята на Лилит. Аз отпътувах от Париж вечерта и прекарах във вагона дълга и безмълвна снежна нощ. След като изчаках 6 мъчително скучни часа на гара Н, аз едва след пладне намерих селска двуколка, за да стигна до Артига. От двете страни на пътя, ту спускайки се, ту повдигайки се простираше хълмиста равнина. Аз я бях виждал и преди, цветуща и радостна под яркото слънце, но сега снегът я покриваше с плътна пелена и върху него се чернееха сгърчени лозя. Моят каруцар лениво подканяше старото си конче и ние пътувахме потопени в безкрайна тишина, прекъсвана от време на време от жалния писък на птица. В смъртна тъга аз си шепнех на молитва: Господи, милосърдни Господи, помилуй ме и ме запази от отчаяние, и не ми давай след толкова прегрешения да падна в този единствен грях, който ти не прощаваш. И ето, аз видях на хоризонта залязващото слънце, червен диск без лъчи като окървавената псия, и спомняйки се за изкупителната жертва над Голгота, почувствах как надеждата прониква в душата ми. Двуколката продължи още известно време да се парзаля по хрупкавия сняг, докато най-после каруцарят ми посочи с камшика си артикската камбанария, която като сянка се възправяше в червеникавата мъгла. Вие сте за църковния дом, нали? Попита той. Тогава сигурно познавате господин Кюрето. Той ме знае още от момче, беше ми учител. Да, явно той е учен човек. Кюрето Стефан, приятелю, е не само учен, но и добродетелен човек. И добродетели, кой знае, какво ли не разправят? И какво разправят? Каквото им скимне. Според мене, нека си дрънкат. И все пак, какво дрънкат? Някои вярват, че господин Кюрето е магьосник и може да урочасва. Глупости на търкалета. Моята работа е да не си врагагате, господарю, но ако господин Сафрак не е магьосник и не урочасва, тогава защо има книги до тавана? Каруцата спря до къщата на Кюрето. Аз се сбогувах с човека, който ме бе докарал, и тръгнах след прислужницата, която ме заведе в гостната, където масата беше вече сложена. Стори ми се, че Кюрето Сафрак много се бе изменил през тези 3 години, когато не бях го виждал. Високата му снага се беше изгърбила, той бе станал извънредно мършав. Върху измореното му лице блестяха все още проникновените му очи. Носът му сякаш се бе удължил и надвесил над изтънчените устни. Аз му се хвърлих на шията и, плачейки, възкликнах: Отче мой, аз дойдох при вас, защото се греших. Отче мой, стари мой учителю, вашата дълбока и тайнствена мъдрост понякога ме ужасяваше, но вие единствен можехте да успокоявате, както никой друг, душата ми с любещото си сърце. Спасете вашия син и сега, застанал на ръба на бездната. О, единствен мой приятелю, едничък мой наставнико, спасете ме, просветете ме. Той ме прегърна, усмихна ми се с безкрайна доброта, в която неведнъж се бях уверявал през ранната си младост, и отстъпвайки назад, като че ли, за да ме види по-добре, каза: Господ да те пази. Това бе един поздрав според обичая на неговия край, тъй като господин Сафрак се е родил на Гарона, сред тези прочути лозя, които сякаш олицетворяват неговата душа щедра и благоуханна. След като с такъв блясък бе чел философия в Бордо, Поатие и Париж, той измоли една единствена награда – бедна енория в този край, където се бе родил и където искаше да умре. Ето вече 6 години той свещенства в глухото селце Артига, обединявайки смирено благочестие с висока ученост. Господа те пази, сине мой, повтори той. Аз получих писмото, в което съобщавате за
пристигането си, то дълбоко ме трогна. Значи не сте забравили стария си учител. Аз исках да се хвърля в краката му и отново зашепнах: спасете ме, но той ме спря с движение на ръка, властно, но в същото време ласкаво. Ари, каза той, утре ще разкажете какво ви тежи на сърцето, а сега се позгрейте, след това ще вечеряме, вие сигурно сте премръзнал и изгладнял. Прислужницата сложи на масата купа, от която се дигаше дъхава пара. Това беше старица с черна копринена забрадка на главата, в чето набръчкано лице удивително се съчетаваха вродена красота с печата на годините. Аз бях все още дълбоко отчаян, обаче покоят на този благословен дом, веселият пукот на сухите клони в камината, уютът оживяван от бялата покривка, на лятото в чашите вино и горещите блюда постепенно почнаха да успокояват душата ми. Като почнах да ям, аз почти забравих, че бях дошъл по този покрив, за да смекча жестоките угризения на съвестта си с обилната роса на покаянието. Господин Сафрак си спомни отдавна от миналите дни, прекарани от нас в колежа, където той преподаваше философия. Ари, каза той, вие бяхте моят най-добър ученик. Вашият любознателен ум постоянно изпреварваше мисълта на учителя. Затова аз веднага се привързах към вас. Аз обичам смелостта в християнина. Вярата не бива да бъде плаха в един век, когато безбожието шества с неукротима дързост. В църквата сега са останали само агнета, а са нужни лъвове. Кой ще ни върне отците и учените мъже, чието поглед обхващаше всички вери? Истината е като слънцето, може да я съзерцава само орел. Ах, господин Сафрак, само вие гледахте истината смело в лицето и нищо не можеше да ви ослепи. Спомням си, че вашите съждения смущаваха понякога дори тези от събратята ви, които се възхищаваха от светостта на вашия живот. Вие не се бояхте от новостите. Така, например, бяхте склонен да признаете множествеността на обитаемите светове. Погледът му пламна. Какво ли ще кажат плахите духом, каза той, като прочитат моята книга, Ари, от това прекрасно небе, в този край създаден от Господа с особена любов, аз размишлявам и работя. Известно ви е, че доста добре владея някои езици, еврейски, арабски, персийски и няколко индийски наречия. Знаете също, че аз пренесох тук моята библиотека, пълна с древни ръкописи. Аз се заех със сериозно изучаване на езиците и наречията на Древния изток. Да даде Бог огромният ми труд да не остане на пусто. Аз току-що завърших книгата за сътворението на света, която поправя и утвърждава религиозното тълкуване, на което безбожната светска наука предвещаваше неминуем крах. Но Ари, по великото милосърдие на Господа се оказа, че му е било угодно науката и вярата най-после да се помирят. Работейки за тяхното сближаване, аз изхождах от спорната мисъл, че Библията е боговдъхновена книга, която ни разкрива истината, но не и цялата истина. А и как би могла да ни разкрие цялата истина, ако единствената й цел е да ни научи как да постигнем вечно спасение? Изглежда, тя се занимава само с това. Замисълът ти е прост и същевременно грандиозен. Той обхваща грехопадението и изкуплението. Това е божествената история на човека. Тя е всеобхватна и все пак ограничена. В нея има нещо, което би могло да удовлетвори светското любопитство, но все пак трябва да се направи нещо против опитите на безбожната наука да злоупотребява с това, което нарича безответност на Бога. Настъпи времето да се каже: не, Библията не е лъжа, тъй като тя не е разкрила всичко. Ето истината, която аз провъзгласявам. Опирайки се на геологията, до историческата археология, източните космогония, на хетските и шумерските паметници, на халдейските и вавилонските предания и древните легенди в Талмуда, аз доказвам съществуването на хора преди Адам, за които боговдъхновеният автор на Битие не споменава, по единствената причина, че това няма връзка с вечното спасение на децата на Адам. Не само това, но търпеливото изследване на първите глави от книга на Битието ме убеди, че е имало
две сътворения на света, отделени едно от друго са много векове. При това второто сътворение е, така да се каже, усвояване на едно земно кътче към потребностите на Адам и неговото потомство. Той за миг се спря и после продължи с тих глас, изпълнен с религиозна тържественост. Аз, Марциал Сафрак, недостоен пастир, доктор по теология, послушен син на нашата света майка църквата, смея да твърдя с пълна увереност, ако получа за това благоволението на негова святост папата и на светите събори, че Адам, създаден по образ Божий, е имал две жени, от които Ева е била втората. Тези странни думи най-накрая ме отвлякоха от моите мисли и събудиха у мен смътно любопитство. Дори бях разочарован, когато господин Сафрак, слагайки лакти на масата, каза: но стига за това. Може би някога ще прочетете моята книга, която хвърля светлина по този въпрос. Аз бях длъжен, подчинявайки се на строгите наредби, да предоставя труда си на архиепископа и да моля за неговото одобрение. Ръкописът сега се намира в управлението на епархията и аз всеки момент очаквам отговор, който се надявам да бъде благоприятен. А сега, сине мои, опитайте от гъбите на нашите гори и виното на лозята ни, а след това кажете, дали този край не е втората обетована земя, на която първата е само един идеален прообраз. От този миг нататък беседата ни стана по-обикновена и скоро мина към общи спомени. Да, сине мой, каза господин Сафрак, вие бяхте любимият ми ученик. Господ позволява да проявяваме предпочитания, ако те са плод на верни съждения. Аз още в началото забелязах у вас наченките на един истински човек и християнин. Това, разбира се, не значи, че нямате недостатъци. Вие имате нервен, нерешителен характер и хората лесно могат да ви оплетат. В главините на душата ви още тогава назряваха горещи желания. Но аз ви обичах именно заради вашата метежност, както обичах другия си най-способен ученик, заради точно противоположното. Пол Дърви ми е скъп с непоколебимата си твърдост на ума и с постоянството на сърцето. Като чух това име, аз почервенях, побледнях и едва се въздържах да не извикам, но когато се опитах да отвърна, бях станал неспособен да говоря. Господин Сафрак се направи, че не забелязва вълнението ми. Ако не ми изневерява паметта, той беше най-добрият ви приятел, добави Кюрето. Вие сте близки както преди, нали? Чух, че е избрал пътя на дипломацията и че му предсказват блестящо бъдеще. Бих искал той да бъде изпратен във Ватикана, когато настанат по-добри времена. Той е ваш верен и предан приятел. Отче мой, произнесох аз с усилие, утре аз ще ви разкажа всичко за Пол Дърви и за още една личност. Господин Сафрак стисна ръката ми, ние се разделихме и аз се отправих към приготвената ми стая. Легнах в благоухаещата на лавандула постеля и ми се присъни, че съм все още дете. Стоя коленичъл в църквата на нашия колеж и се любувам на жени в бели блестящи одежди, които заемат местата си в хора. И изведнъж от олтаря над главата ми се разнася глас: Ари, ти мислиш ли, че си възлюбил Бога в тях? И да е така, защо само в тях? Като се събудих сутринта, видях господин Сафрак до възглавието си. Ари, каза той, елате на литургията, която ще отслужа днес за вас. Като свърши богослужението, аз съм готов да изслушам това, което имате да ми разкажете. Артикският храм е малка църква в романски стил, който все още е процъфтявал в Аквитания през 12 век. Преди 20 години я бяха реставрирали и пристроиха камбанария, непредвидена в първоначалния план, но поради бедността си тя до ден днешен блести с неподправената си чиста белота. Аз се присъединих, доколкото ми позволяваха силите, към молитвата на свещенослужителя, а като свърши всичко, заедно се върнахме от дома му. Там закусихме хляб с мляко, а после отидохме в стаята на господин Сафрак. Като приближи стола към камината, над която висеше разпятие, той ми предложи да седна
и, настанявайки се до мене, се приготви да слуша. Зад прозорците падаше сняг. Аз започнах така: отче мой, ето, вече стават 10 години, откакто, излизайки изпод вашата опека, аз се смесих със света. Вярата си запазих, но уви, изгубих чистотата си. Впрочем, излишно е да ви описвам живота си. Вие знаете всичко за мен до определен момент. Нали сте мой наставник, единствения ръководител на моята съвест. Освен това, аз искам по възможност, колкото може по-бързо да премина към събитието, което преобърна целия ми живот. Миналата година родителите ми решиха да ме женят и аз с готовност се съгласих. Момичето, което бяха избрали за мен, отговаряше на всички изисквания, които обикновено предявяват повечето родители. Освен това, тя беше хубава, харесваше ми. Ето защо вместо в брак по сметка, аз се готвих да стъпя в напълно желан брак. Предложението ми бе прието, сгодихме се, очертаваше се нормално семейно щастие и спокоен живот, когато неочаквано получих писмо от същия Пол Терви, който се бе върнал от Константинопол и ми съобщаваше за пристигането си в Париж и за желанието си да говорим. Когато се срещнахме, аз му съобщих за предстоящия ми брак и той сърдечно ме поздрави. Радвам се на твоето щастие, драги. Казах му, че разчитам на него за свидетел и той с готовност се съгласи. Бракосъчетанието отче бе насрочено за 15 май, а той трябвало да се върне на работа в началото на юни. Чудесно, казах аз. А ти как си? О, аз, отговори той с усмивка, едновременно и радостна и тъжна. И при мен всичко се промени. Аз познавам една жена. Ари, аз съм много щастлив и много нещастен. Какво щастие може да има, ако той е придобито с цената на безнравствена постъпка? Аз измамих, аз доведох свой приятел до отчаяние. Аз отнех там в Константинопол. Господин Сафрак ме прекъсна. Сине мой, не засягайте чужите грешки и не споменавайте имена. Обещах му и продължих разказа си. Пол не довърши репликата си, защото в стаята наистина влезе една жена. Явно същата, за която говори. Беше облечена в дълъг син пенюар и се държеше като у дома си. Ще се опитам накратко да ви предам това страшно впечатление, което ми направи тя. Стори ми се, че тя не е земен човек. Не мога да намеря точната дума и израз, но дано от по-нататъчния ми разказ поне вие разберете нещо. Наистина, в израза на златистите й очи, странно изкрящи, в извивката на загадъчно усмихващите се устни, в кожата й едновременно смугла и светла, в играта на резките и все пак хармонични линии на тялото й, във въздушната лекота на походката й, в голите й ръце, над които като че ли имаше невидими крила, и въобще в целия облак, страстен и неуловим, аз усетих нещо чуждо на човешката природа. Тя беше много по-съвършена от обикновените жени, създадени от Бога в неговата страшна милост да ни бъдат спътници на тази земя, където всички ние сме прокудени. От мига, в който я видях, душата ми бе обхваната и преизпълнена от едно единствено чувство. Безкрайно ми опротивя абсолютно всичко, което не беше тази жена. При появата й, моят приятел Пол леко смръщи вежди, но като се окопите, веднага се опита да се усмихне. Лейла, представям ви най-добрия си приятел. Лейла отговори: аз познавам господин Ари. Тези думи ме изумиха, защото със сигурност мога да кажа, че ние никога не се бяхме срещали. Обаче изражението, с което тя ги произнесе, беше още по-странно. Ако кристалът можеше да мисли, той би говорил по този начин. Моят приятел Ари, добави Пол, ще се жени след месец и половина. При тези думи Лейла ме погледна и аз ясно прочетох в златистите й очи: не. Тръгнах си крайно смутен и приятелят ми не прояви ни най-малко желание да ме задържи. Цял ден бродих безцелно по улиците с отчаяние в опустошеното си сърце. И ето, вечерта,
Оказвайки се случайно на булеварда пред една цветарница, аз си спомних за своята годеница и реших да й купя клонче бял люляк. Още не бях успял да взема люляка, когато нечия ръка го изтръгна от мене. Аз видях Лейла, която се засмя и излезе от магазина. Тя беше с къса сива рокля, също такъв сив жакет и кръгла шапка. Всекидневният костюм, обичаен за парижанките, съвсем не отиваше на приказната красота на Лейла и изглеждаше като маскарад. И все пак, виждайки я именно такава, аз разбрах, че я обичам до смърт. Исках да я настигна, но тя изчезна сред минувачите и екипажите. От тази минута нататък за мене нямаше повече живот. Няколко пъти ходих при Пол, но не видях Лейла. Пол ме приемаше радушно, но не я викаше и не говореше за нея. Нямаше за какво да говорим и аз си отивах опечален, докато един ден лакеят на Пол ми каза: господин Дерби не е вкъщи. Може би желаете да видите госпожата? Аз отговорих: да. О, отче мой! Една дума, една кратка дума и няма такива кървави сълзи, които могат да я изкупят. Аз влязох, заварих я в столовата, полуизлегнала се на дивана, със свити под себе си крака и облечена в жълта като злато рокля. Аз се видях. Не, нищо не виждах. Устата ми изведнъж пресъхна, не можех да говоря. Някакъв странен аромат ми изпълни с неудържима нега и желание, сякаш до тръпнещите ми ноздри се докоснаха всички благоухания на таинствения изток. Не, тя наистина беше жена, не от нашето естество. В нея не се проявяваше нищо от човешката природа. Лицето й не изразяваше никакво чувство, нито добро, нито лошо, може би само сладострастие, едновременно чувствено и неземно. Тя, разбира се, видя моето смущение и ме попита с глас по-прозрачен и чист от най-чистия планински ручей: какво ви е? Аз се хвърлих в краката й и възкликнах облят в сълзи: обичам ви безумно. Тогава тя ме прегърна и ме озари със сладострастен и чист поглед. Защо не казахте по-рано, приятелю? Неописуеми с думи мигове. Аз притисках Лейла, лежаща в моите обятия, и ми се струваше, че двамата отлитаме в небето и го изпълваме със себе си. Аз чувствах, че ставам едно с Бога, че в душата ми е цялата красота на света, цялата хармония на природата, звездите, цветята, горите с техните песни, и ручеите, и глъбините морски. В своята целувка аз вложих вечността. При тези думи господин Сафрак, който от известно време ме слушаше с нарастващо раздразнение, стана, обърна се с гръб към камината, повдигайки расото си до коленете, за да погрее краката си, и ми каза със строгост, граничеща с презрение: вие сте жалък богохулник. Вместо да възненавидите греха си, вие ми го изповядвате с гордост и възторг. Повече не ви слушам. От тези му думи очите ми се напълниха със сълзи и аз започнах да го моля за прошка. Виждайки, че покаянието ми е чисто сърдечно, той ми разреши да продължа признанието си, поставяйки условия да се отнасям без снисхождение към себе си. Аз продължих разказа си, решавайки да го съкратя максимално. Отче мой, аз оставих Лейла, измъчван от угризение на съвестта, но на следващия ден тя сама дойде при мене и така започна живот, изпълнен с блаженство и непоносима мъка. Аз я ревнувах от Пол, когато бях измамил, и жестоко страдах. Не мисля, че има на света страдание по-унизително от ревността, изпълваща душата ни с отвратителни картини. Лейла даже не считаше за необходимо да прибягва до лъжи, за да облегчи това мъчение. Поведението й бе напълно необяснимо. Аз не забравям, че разговарям с вас и няма да си позволя да оскърбя слуха на такъв почтен наставник. Ще кажа само, че Лейла сякаш изглеждаше безучастна към всички любовни радости, с които ме даряваше, но тя напълни цялото ми същество с отровата на сладострастието. Аз не можех да живея без нея, боях се да ни я изгубя.
На Лейла и бе съвсем непознато това, което ние наричаме нравствено чувство. Това не значи, че тя беше зла или жестока. Напротив, беше нежна и кротка. Беше умна, но умът й се отличаваше коренно от нашия ум. Беше мълчалива, отказваше да отговаря на въпроси за миналото си. Не знаеше много неща, които ние знаем, но за сметка на това имаше фантастични познания в области, за които ние нямаме и понятие. Отрасла на изток, тя помнеше множество индийски и персийски легенди, които разказваше с безкрайно очарование с еднозвучния си глас. Слушайки разказа и за дивното утро на Вселената, човек остава с впечатление, че тя му е била лична свидетелка. Аз веднъж изпоменах това и тя с усмивка отговори: аз съм стара. Така е. Господин Сафрак, все така без да се отдалечава от камината, от известно време се бе навел малко напред, изразявайки с позата си най-живо внимание. Продължавайте, каза той. Няколко пъти, отче мой, аз питах Лейла за вярата й. Тя ми отговаряше, че няма принадлежност към никоя религия и че това не е нужно, че майка й и сестрите й са дъщери на Бога, но не са свързани с него чрез никаква религия. На врата си тя носеше муска с щипка глина, която тя, според думите й, пазеше от благоговейна любов към майка си. Едва бях успял да кажа последните думи, когато господин Сафрак, бледен и разтреперан, скочи от мястото си и като стисна ръката ми, високо извика: тя е казала истината. Знам сега коя е тя. Ари, вашият усет не ви е измамил. Това не е земна жена. Продължавайте, моля ви. Отче мой, аз почти свърших. Уви, от любов към Лейла, аз разтрогнах официалния си годеж, измамих най-добрия си приятел и оскърбих Бога. Пол, узнавайки за неверността на Лейла, обезумя от мъка. Той заплашваше да я убие, но тя кротко каза: опитайте, приятелю, аз бих желала да умра, но не мога. Половин година тя ми принадлежеше. После една прекрасна утрин ми заяви, че се връща в Персия и повече няма да я видя. Аз плаках, стенех, виках: вие никога не сте ме обичала. Тя ласково ми отвърна: не съм ви обичала така, както си мислите, приятелю, но колко жени, които са ви обичали според вашата представа, са ви дали това, което ви дадох аз. Вие трябва да сте ми благодарен. С Богом. 2 дни аз се люлеех между безумието и апатията. После, спомняйки си за спасението на душата, аз тръгнах към вас, отче мой. Ето ме сега пред вас. Пречистете ме, повдигнете ме, наставете ме. Аз все още я обичам. Аз свърших. Господин Сафрак се замисли, подпря глава с ръце и после той пръв наруши мълчанието. Сине мой, вашият разказ потвърждава моите велики открития. Ето какво може да смири гордостта на съвременните скептици. И слушайте ме, ние живеем сега в епоха на чудеса, както първожреците на човешкия род. Слушайте, Адам, както вече съм ви говорил, е имал първа жена, за която нищо не е казано в Библията, но се говори в Талмуда, наричали са я Лилит. Тя е била създадена не от реброто на Адам, а от глината, от която е бил моделиран сам той. И затова не е плът от неговата плът. Лилит доброволно се е разделила с него. Той още не е бил познал греха, когато си е отишла от него и се отправила в тези краища, където след много години се населили персите, а в нейната епоха живеели предадамитите, по-разумни и прекрасни от хората. Значи, Лилит не е била съпричастна към грехопадението на нашия праотец, не е била опетнена от първородния грях и затова е избягнала проклятието, наложено на Ева и нейното потомство. Над нея не тегне страдание и смърт. Тя няма душа от нашия тип, за чието спасение трябва да се грижи. Непонятни са както доброто, така и злото. Каквото и да направи, няма да бъде нито хубаво, нито лошо.
Дъщерите й, родени от таинствено съединение, са безсмъртни, както и тя самата, и като нея са свободни в постъпките и мислите си, тъй като не могат да сътворят нещо угодно Богу, нито да го разгневят. И така, сине мой, по някои несъмнени признаци, аз твърдя, че това създание, което ви е тласнало към падението, е Лейла, дъщеря на Лилит. Молете се, утре аз ще приема вашата изповед. За минута той се замисли, после извади от джоба си лист хартия и каза: вчера, след като ви пожелах лека нощ, пощальонът, закъснял поради снега, ми връчи тъжно писмо. Господин първият викарий пише, че моята книга е огорчила архиепископа и е помрачила в душата му радостта от празника на кармелитите. Това съчинение, според неговите думи, е пълно с дръзки предположения и възгледи, вече осъдени от църковните отци. Негово преосвещенство не може да одобри такива вредоносни мъдрувания. Ето какво ми пишат. Но аз ще разкажа на негово преосвещенство вашето приключение. То ще му докаже, че Лилит съществува и че това не е моя фантазия. Аз помолих господин Сафрак за още минута внимание. Като си тръгваше, отче мой, Лейла ми остави една кипарисова кора, на която с стило са написани непонятни за мен думи. Ето този своеобразен амулет. Господин Сафрак взе леката стружка, която му подадох, внимателно я разгледа и после каза: това е написано на персийски от епохата на разцвета и преводът му не представлява трудност. Молитва на Лейла, дъщерята на Лилит. Боже, изпрати ми смърт, за да оценя живота. Боже, дари ме с растление, за да вкуся наслаждението. Боже, направи ме като една от дъщерите на Ева. Бележки. Не случайно Анатол Франс е бил отлъчен от църквата, както се е случило и с други свободомислещи творци и гении. Един от най-прекрасните разкази от серия Прекрасни чудаци е от Лев Толстой, също отлъчен от църквата. Именно църквата и досега представя Лилит като демонично същество и плаши вярващите с образа й. Това е проникнало и в тълкованията на не особено интелигентните астролози, които дават отрицателно значение на небесното тяло, кръстено с нейното име. Остават проблемни няколко пункта във връзка с разказа и с горния превод. Първо, има и версии, в които безгрешните човеци, които още живеят в рая и райските обители на земята, не са безстрастни и могат да изживяват всички радости и наслаждения на хората, да правят добро и да различават доброто от злото. В полза на тези твърдения говори и учението на великия шведски мистик и ясновидец Емануил Сведенборг. Според него, или по-точно според Христовия дух, който го е развеждал из световете, и според ангелите, които му дават обяснения, най-висшата форма на служене на Бога и сливане с Бога е брачната любов, с всички нейни радости и удоволствия, с които се отличава и земната й форма, но в безкрайно много по-широки и дълбоки измерения. Но ангелите от най-вътрешното небе, които друга да се наричат богове, не само че нямат дрехи, но могат да изпитват еднаква любов към всяко същество, създадено от Бога. За тях не важи монофиксацията на по-нисшите ангели, на хората и обитателите на ада, които имат нужда от вторачване в един образ, обект и общество от същества с сродни интереси. Затова човешкият и ангелския морал не се връзват с простора на божественото съзнание. Необходимо е да се провери оригинала на разказа Дъщерята на Лилит от Анатол Франс, както и други негови версии и преводи, защото в текста по-горе липсва част от реплика на Лейла, където тя обяснява на Ери, че си отива огорчена от неспособността на обикновените хора да обичат силно и истински. Тя наблюдавала света от тайната си родина и веднъж на 1000 години откривала човек, малко по-способен от другите за божествена любов, без колебания и чувство за притежание и вина, и тогава се отправила и се съединявала с този мъж. Но всеки път, всеки се оплита в ревност, мъка, чувство за собственост и тързание на съвестта. И затова на дъщерите на Лилит се налагало да си отиват задълго в невидимата си обител. Подобни отдръпвания на съвършени същества се описват и в романите и разказите на автори като Булвер Литон,
Хърбърт Джордж Уелс и други. Те ще бъдат включени в библиотека Прекрасни чудаци, която напоследък приема в поредиците си и произведения от една предишна библиотека за любовта, която престава да съществува отделно, поради разбирането, че няма голяма разлика между хората на любовта и чудаците, тъй като едното без другото е невъзможно. Стандартният еснав или каноникът никога не може да бъде посетен от любовта, а любов без еретизъм и чудачество е невъзможна. Тук е мястото да се разкаже за две абсолютно противоположни реакции по отношение на този разказ, четен по различно време на две места. При първото четене в Москва пред няколко десетки души имаше дълго мълчание от вълнение след изчитането на разказа и после възторжени реплики и дълбоки разговори. Дори някои хора се бяха просълзили, а други казаха, че са го чели, но едва днес той ги е потресал с философията си и те разбират защо са се разболяли, именно поради съпротивата си срещу неканоничните взаимоотношения. На второ място, колкото и да е странно, пак рускини бяха помолени да прочитат Дъщерята на Лилит за един аудиозапис, но когато се стигна до репликата "Обичам те безумно", те и двете нервно се разсмяха и дадоха доста неласкави отзиви за произведението, дори се обидиха защо именно на тях, вече отдавна надживели тези чувства и платили семейния си дълг, такива неща не ги вълнуват и защо точно на тях се е паднала сега честа да четат такова нещо.